Знам къде е. Нали тук нас. Тата, сумниш, бе го. Чакай, че си имам тук за YouTube. Сним, качи ми някоя и друга снимки на мен ми прати. Това видео. Снимки. Къде има топла вода? Снимки. Има ли топла вода? Топла вода има на Белчин пак. Дай да направя салата. Тук сме днеска. Кастрихме това дърче. Тук мазото трябва да се поправи. Да офърнем кучите. Що не ми каза да си взема очила? Я го, сега. Я живе. Ето ги този гусин. Бате Боко тъката. Боко.